Да, сега още като сте готови, колеги. Добре, здравейте и от нас. Първо честит празник на всички българи. И в началото бихме искали да скажем съболезнования към всички беройци и близки на легендата Берой Стойко Стойков, който, за съжаление, се замина днес. Пред вас тази история на Берой, Александър Томаш. Господин Томаш, продължуваме ви за мача. И аз първо искам да честит празник на всички българи. Всеки един българин трябва да бъде горд на днешния ден. Що се касае до мача? През първото по време, в доста от моментите, мисля, че успяхме да играем отбора на Левски. Вярвах, че няма да излязат високо да ме пресират. Затова се разиграваме с игра през вратаря. Се опитахме да ги извлечем, да дойдат и там вече да вкараме човек между линиите, защото знаехме, че отбора на Левски е така един от най-добрите тактически подготвени отбори и смея да го заявя наистина, че е така. Но успяхме да вкараме с човек между линиите, да влизаме от тази преса и да разгрешим нашите атаки. Къде липса на концентрация, къде липса на късмет, липса на повече работа и вяра и увереност, не можахме да се завършим атаките. Създавахме така 2-3 ситуации, в които можехме да отбележим гол. Но не успяхме. Но през първото време мисля, че седяхме по-добре, отколкото Левски. През второто време, в началото така, имахме идея да дадем повече инициативата, но след това да успеем и с притежание на топката да убием този острим. Не ни се получи, все пак играем на Герена, Левски е един от грамоти в България. И след червения картон мисля, че така успяхме по най-добрия начин да затворим. И показахме, че може да играем и в чисто италианско катеначо. Благодарим. Бенете, първо заправяте. Господин Томаш, как начин се отрази всъщност червено картон на представянето на Берой? Значи, на нея ли сте, че Педро Женев заслужава санкция допълнително от клуба за това, което направи? Първо ще отгледам ситуацията, защото това, което видях отблизко и отблизко, което ми казаха, че може би е имало фал. Разбирам от вас и от колеги, че чиста симулация било. Не искам да го коментирам. Моята задача е да защитавам отбора и да защитавам футболистите. Педро е един от тези футболисти, който аз ще защитавам и ще браня, докато съм негов треньор. По какъв начин това подейства на мача? Може би подейства на публиката на този празник, можа да види гол в една от двете врати, защото ние тотално променихме начина си на игра. Лески видяхме, че трудно изграждат атаки си преди сгъстена защита. Господин Томаш, спечелена точка или загубени две? Но загубени две през първото по време и много, много, много спечелена през второто. Господин Томаш, като цяло доволен ли сте това, как видяхте на терена и от резултата с оглед на разговора на вашето спечелене, какво опознахте? Преди мача аз и моя екип си разговаряхме, както винаги го правим. Точно казах, че този матч ще ни подскаже дали понякога човек не се е сърля или мечтай повече. Вижда се, че имаме доста работа, виждаме, но сме на прав път, но трябва да доизглаждаме някои неща, трябва да искаме повече, трябва да притежаваме повече топката, да успяваме да разучим повече противника, да успяваме да излизаме от ситуации, които наистина са трудни и тежки. Но мисля, че отбора израства. За 9 месеца мисля, че сме свършили доста добра работа, но може много повече. Има ли проблем с Иван Бандаловски, тъй като бе записан главния състав, но крайна сметка не започна и не играва? И негово решение и наше, и на доктора, защото на загравката се почувства доста зле, даже можеше и да препадне. Крайна сметка, на този ден, в който казах, че всички българи трябва да сме горди, мисля, че преди 140 години са водили битки на живот и смърт, а тази битка е за чест, за достоинство, по-важно здравето ня. Казахте, че сте си задали въпрос дали не се изпърляте, какво отговора след да се върти на Герената и по какъв начин равенството днес се отразява на амбицията ви за место тройка? Вкарвате ме тук да не си усмисля доста добре така
въпроса и да отговоря по най-точния начин. Така че ще отклоня този въпрос. Мисля, че обаче сме здраво стъпли на земята и знаем, че имаме доста работа, но ако не се даде шанс, възможност, имаме късмет, защо не? Друг въпрос, колеги. Ако нямате, само да ви кажа, че Иван Иванов и Милен Желев са хората, които ще говорят пред вас. Всичко